Здравейте, добре дошли в канала, искам да знам. Тук ще научите някои нови и интересни неща за заобикалящият ни свят, историята, ще отговорим на въпросите, защо и как, и най-вече ще се забавляваме заедно, да започваме. Епизод 1. История с динозаври. Преди милиони години светът бил различен. Няма смарт телефони, няма градове, нямаше дори и хора. Представете си, че Земята е като едно огромно игрище, но вместо къщи и улици има гигантски дървета, високи колкото небостъргачи. Всички континенти са били свързани заедно, като един голям пъзел, този суперконтинент се наричал Пангея. Климатът е бил топъл и влажен, почти навсякъде е имало гъсти джунгли. Растенията са били толкова големи, че дори най-високият човек би изглеждал като мравка до тях. Но имало и страховити вулкани, които избухвали като огромна огнена заря. Океаните са били пълни с древни риби и морски създания, а сушата е била дом на невероятни гиганти като тиранозавър Рекс, Трицератопс и Диплодок. Това е бил свят, в който природата е царувала над всичко, а динозаврите са били истинските крале. Динозаври, които се хранят с растения. Трицератопс. Този динозавър е известен с трите си големи рога и огромния щит на главата. Но знаете ли, че тези рога не са били само за показ? Трицератопса ги е използвал, за да се защитава от хищници и дори да се бие с други от своя вид за територия. Въпреки големите си размери и страшния вид, той е бил растителнояден. Обичал да яде трева и дори да хапва кората на дърветата. Представете си, че е ял толкова много, колкото слон. Щитът на Трицератопса не е бил само за защита, той е бил и като суперсила. Освен, че го е предпазвал от хищници, щитът е бил изпълнен с кръвоносни съдове, които са му помагали да регулира температурата си. Служил като естествен климатик. Диплодок. Той е използвал дългия си врат, за да достига до най-високите листа на дърветата. Интересен факт е, че е имал зъби само в предната част на устата си, които са били подходящи за смилане на меки листа. Бил един от най-огромните динозаври на планетата, с размери до 35 метра дължина. Това е колкото 3 автобуса, поставени един след друг. Знаете ли, че поглъщал малки камъчета, наречени гастролити? Тези камъни падали стомаха му и действали като мелнички, смачквали храната на дребни парченца, за да може тя да се преработи по-лесно. Този динозавър е имал много дълга и тънка опашка, която използвал като оръжие. Той е можел да я замахва като къмшик, за да се защитава от хищниците. Някои учени смятат, че звукът от замахването на опашката е бил толкова силен, че е можело да се чуе от километри. Стегозавър. Стегозавърът е известен с големите плочи на гърба си. Тези плочи са били подредени в 2 реда от главата до опашката. Учените все още спорят за тяхното точно предназначение, но се смята, че са служили за регулиране на телесната температура, защита или за показване на сила пред други динозаври. Друго особено за него са 4 големи шипа на опашката, които са основното му оръжие. Тези шипове приличат на рогата на днешните животни, били са дълги, остри и здрави, способни да нанесят сериозни наранявания на нападателите. Главата на стегозавъра е била малка в сравнение с тялото му, което е било дълго 9 метра и стегло от 5 тона. Мозъкът му е бил само около 80 грама, колкото орех и според учените, той бил един от най-малко интелигентните динозаври. Динозаври, които се хранят с месо. Тиранозавър Рекс. Знаете ли, че Тиранозавър Рекс е имал най-силната захапка от всички животни, които някога са живели на Земята? Тя е била толкова силна,
че може да счупи костите на всички други динозаври. Имал и големи и остри зъби, и ако някой от тях се счупал, на негово място израствал нов. Това означава, че никога не е имал нужда от зъболекар. Знаете ли, че краката му били суперсилни? Можел да тича с до 35 км в час. Толкова бързо, колкото се движат автомобилите в града. Да. Бил силен, но и много умен. Той е имал отлично зрение и можел да вижда добре дори в тъмното. Освен това, обонянието му е било толкова добро, че можел да помирише плячката си от километри разстояние. Велосираптор. Той е бил един от най-опасните хищници. С острите си ногти и зъби е можел да напада плячка много по-голяма от себе си. Знаете ли, че е имал пера? Да, точно така, той е бил покрит с пера, което го е правило много подобен на птиците, които виждаме днес. Всъщност, учените смятат, че е близък роднина на съвременните птици. Вероятно е ловувал в групи, като вълците. Образувал глутница, за да напада. Спинозавър. Най-големият месояден динозавър. Бил е по-голям дори от Рекс. Той е достигал 15 метра и е тежал колкото няколко слона. Въпреки огромните си размери се специализирал в лов на риба и е прекарвал голяма част от времето си във водата. Можел да се гмурка и да ловува, точно като крокодилите. Спинозавъра е имал огромен гребен на гърба си, висок колкото сегашните баскетболисти, близо 2 метра. Учените смятат, че можел да променят цветът си и е използван за привличане на партньори или за сплашването на други динозаври. Той бил единствения, който можел да се съревновава по сила и бързина с тиранозавър Рекс. Птеродактил. Птеродактилите са имали леки, кухи кости, подобно на днешните птици, което им е позволявало да бъдат леки и подвижни. Те са били древните пилоти на Земята, използвали крилата си, за да се носят във въздуха преди милиони години. Повечето от тях си хапвали риба, насекоми и дори малки животни. Някои видове са имали дълги челюсти с остри зъби, идеални за хващане на плячката. Най-големите са имали размах на крилата до 12 метра. Добри родители. Динозавърските яйца са имали най-различни форми и размери. Някои са били кръгли, други удължени и елипсовидни, а размерите са варирали от малки, колкото топка за голф, до огромни, колкото баскетболна топка. Освен като свирепи хищници, някои динозаври се славели и с родителските си инстинкти. Името Маязавър означава добра майка гущер. Този динозавър е бил известен със своята грижа за малките, строил гнезда, грижил се за яйцата и помагал на малките да растат. Астероидът. Да. На Земята динозаврите били крале. Но един ден, преди 66 милиона години от космоса се появява неочакван гост, огромен астероид. Когато ударил Земята, създал толкова енергия, че все едно избухват милиарди атомни бомби едновременно. Земята се разтърсила. Ударът причинил огромни пожари и земетресения. Но най-лошото било, че астероидът изхвърлял толкова много прах и пепел в небето, че слънцето се скрило с месеци наред. Без слънчева светлина, настанала зима, растенията не могли да растат, а динозаврите, които се хранели с тях, останали без храна. Това било, като верига от събития, растенията изчезнали, след тях растителноядните динозаври, а след това и месоядните. Земята се променила завинаги. Астероидът може да изглежда като злодей, но всъщност той е помогнал на нови животни да се появят. Без него, може би динозаврите щяха да продължат да царуват, а бозайниците, включително и хората, нямаше да имат шанс. Палеонтолозите.
Откъде знаем толкова много за динозаврите? Благодарение на палеонтолозите. Това са учени, които изучават древния живот на Земята, включително и динозаврите. Те са, като детективи на природата, които използват фосили, скали и други доказателства, за да открият как е изглеждал животът преди милиони години. Фосилите са останки или следи от древни организми, запазени в скали. С помощта им те създават картини на древни екосистеми и помагат да разберем как се е променила Земята. Историята на динозаврите ни учи, че природата е изключително силна и способна да се възстановява. А ние, хората, трябва да се грижим за нашата планета, за да запазим нейната красота и разнообразие за бъдещите поколения. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете бутона лайк и да коментирате какъв искате да бъде следващият клип. И до нови срещи, Искам да знам.